Основните цели по мярка «Основни услуги за населението и икономиката в селските райони» са подобряване достъпа на населението до културни, спортни и свързани с свободното време и отдиха услуги, до социални услуги и до услуги свързани с информационните и комуникационни технологии. На територията на местна инициативна група Елково все още не са добре развити социалните услуги и са ограничени възможностите за достъп до култура, отдих и спорт. Тези фактори оказват пряко влияние върху жизнения стандарт и допринасят за миграцията и застаряване на населението на територията на местна инициативна група Елково с тревожна тенденция на намаляване на работната сила в по-младежка възраст. Инвестициите в тази област се разглеждат като ключов фактор за удовлетворяване изискванията относно начина на живот на по-младото поколение. Подобряването на социалните услуги и увеличаването на възможностите за достъп до култура, спорт и информационни и комуникационни технологии ще допринесе за задържането на младите хора и ще спомогне за социалната и културна интеграция и цялостното повишаване на качеството на живота в територията. Допустими кандидати за финансова помощ по мярка «Основни услуги за населението и икономиката в селските райони» можеха да са Община Елхово, юридически лица с нестопанска цел, регистрирани по Закона за юридическите лица с нестопанска цел и читалища, регистрирани по Закона за народните читалища. Размерът на финансовата помощ по тази мярка е 100% от общите допустими разходи за проекти на общината, на юридически лица с нестопанска цел и на читалища за негенериращи приходи проекти в обществен интерес. След последния прием на проекти към стратегията за местно развитие на местна инициативна група Елково, одобрените за реализация проекти са 5, като 4 от тях са с сключени договори и в процес на изпълнение, а един от приема от месец септември тази година е в процес на оценка. С реализацията на всички 5 проекта на територията на местна инициативна група Елково за развитие на основни услуги за населението и икономиката ще бъдат инвестирани 429 122 лева и 92 стотинки. Изцяло безвъзмездна финансова помощ по Програмата за развитие на селските райони 2007-2013 година, което представлява 99,80% от планираните за тази мярка средства в стратегията. Община Елхово като бенефициент към момента изпълнява следните проекти. Подобряване достъпа на деца и младежи до културни услуги в селата Бояново, Кирилово, Маломирово, Раздел и Лесово за ремонт на читалищата в тези села. Разходите по проекта, както и безвъзмездната помощ от Програмата за развитие на селските райони 2007-2013 година за реализацията му са в размер на 167 569 лева и 44 стотинки, както и проект «Подобряване достъпа на населението до общински услуги чрез ремонтни дейности на сградите на кметствата в малките населени места на община Елхово». По този проект се ремонтират кметствата в селата Чернозем, Лалково, Жребено и Пчела. Безвъзмездната подкрепа от Програмата за развитие на селските райони за тези дейности е на стойност 24 079 лева. За цялостния ремонт на читалище развитие 1893 град Елхово в момента се изпълняват два проекта, които взаимно се допълват. По проекта на читалище развитие с наименование «Да превърнем читалище развитие в привлекателен духовен център» се обновява оборудването и обзавеждането за подобряване условията за културна и просветна дейност. Стойността на проекта и безвъзмездната помощ от Програмата за развитие на селските райони е 29 280 лева. Община Елхово реализира проект «Подобряване на условията за работа с деца и младежи и създаване на достъпна среда на хора с увреждания в читалище развитие град Елхово» с обща стойност и размер на безвъзмездната помощ 198 199 лева и 74 стотинки. По проекта се извършват строително-ремонтни работи на сградата на читалището.
Проектът на община Елхово – подобряване на достъпа на населението на община Елхово до спортни услуги на стойност 9994,54 лв. е одобрен от местна инициативна група Елхово и е в процес на оценка от Държавен фонд земеделие – разплащателна агенция. Господин Киров, с какви проекти кандидатства община Елхово по мярка 321 основни услуги за населението и икономиката в селските райони към местната инициативна група Елхово и с какво тези проекти ще допринесат за развитието на нашата община? Община Елхово разработи 4 проекта, с които кандидатствахме към местната инициативна група по мярка 321, като така общо един от проектите беше насочен за град Елхово и 3 от проектите са насочени за населените места от общината, по-точно за селата. Към момента приключиха дейностите по реализирането на единия от проектите, който беше насочен към читалище и развитие. Нашата цел беше това културно средище да му подобрим облика и съответно салона, в който посетителите от града присъстват на всички мероприятия в читалището. Дейностите бяха насочени към подмяна на дограмата, основен ремонт на санитарните възли и подмяна на столовете в салона на читалището. Разбира се, имаше и дейности, които бяха свързани с безопасността при експлоатацията, определено за противопожарната инсталация и други свързани от този вид дейности. В селата имаме проект за читалищата в село, ремонт на читалищата в село Бояново, Кирилово, Раздел и Маломирово. И също така ремонт на кметствата в няколко от селата и в момента имаме одобрение от местната инициативна група. Очакваме одобрението и от Държавен фонд земеделие на 2 спортни площадки, 2 детски площадки в 2 от селата на град на община Елхово. Считам, че с реализирането на тези проекти се подобряват условията за както за културните средища, т.е. за читалищата, така и за сградите, в които се обслужват местното население, в частност кметствата на общината и на самите села, а и разбира се, усилията ни са насочени за създаване на условия за най-малките жители, това са децата на селата. Може би по-важното е, че реализирането на проекти по развитието на селските райони чрез местните инициативни групи дава възможност както на нас общината, така и на всички потенциални бенефициенти на територията на община Елхово да реализират част от своите виждания за развитието както на тях самите, така и на общината като цяло. И аз съм оптимист, че наистина в края, когато всички проекти бъдат реализирани, ние ще имаме конкретни и ясно постигнати резултати. Госпожо Какърова, вие реализирахте проект по мярка 321 основни услуги за населението и икономиката в селските райони. Разкажете ни повече за проекта, как се казва той и какви дейности заложихте. Подписахме договор с Държавен фонд земеделие, разплащателна агенция, но не сме реализирали още проекта. В процес на реализация сме. В момента текат процедури по последващ контрол, след като минаха публичните обяви, избрани са фирмите доставчици и се надявам, че с тези дейности по проекта наистина ще превърнем читалището в привлекателен духовен център. Какви дейности заложихте по проекта? По проекта ще изградим конферентна зала с обзавеждане, с озвучителна и осветителна техника, обзавеждаме гримьорна. И почти във всичките помещения репетиционни ще бъдат доставени мебели и оборудване.
Госпожо Делчева, какви цели си поставихте при реализирането на проекта и успяхте ли да ги постигнете? Наименованието на проекта е да превърнем читалище развитие в привлекателен духовен център и именно това беше нашата цел. Ще обособим и изградим една конферентна зала, която ще ползваме тук в читалището. Зали за репетиция, ще се поднови обсъвеждането, оборудването в тях. Така необходимата озвучителна и осветителна техника също ще допринесе за по-доброто качество на нашите мероприятия, не само в читалището, но и в града. Госпожо Какърова, община Елхово реализира проект по мярка 321 «Основни услуги за населението и икономиката в селските райони». Това е един мащабен проект в читалище развитие. Разкажете ни повече за него. Благодарни сме на община Елхово, която подготви и реализира този проект. Той наистина е огромен. Като имам предвид, че от 68 година нищо в читалището не е подменено в такава степен. Сменена е дограмата основно в цялата сграда, подменена е зрителната зала с нови столови, сцената с ново дюшеме, изциклен е паркета в голямата зала, основно са ремонтирани санитарните възли. Това са неща, които ще ползват гражданите на Елхово и сме изключително благодарни за това. Изградена е пожарогасителна и пожароизвестителна система, която също е необходима и трябва да отговорим на изискванията за безопасност на сградите обществените. Друго важно, което се изгради по този проект, е подемната инсталация за хората с увреждания и тя е на входа на читалището, за да се ползва библиотеката и услугите, които предлага читалището.